освен купата, получавате това аганци. Живо и ще им намена лепетка. Те знаят къде да занесат. Много мъжка борба. С един час наказание имат скоро време. Служил трябва да се опомене с кръв автомобил. Между другото, имам претенции към навигатора. Все ми дава акъл как да прави състезание. За двамата никъде има по една чаша. Браво! На вторите да една чаша. Чашите, извинявайте. Ще е най-важното. Искам само да спомена, че те направиха едно невероятно преминаване на трасето. Това е екипаж от Силистра. Втори са Диян Димитров. Втора година губи си времето, по-точно защото му е приятно, затова го губи, иначе няма да дойде. Не си губя времето, с удоволствие присъствам. Освен това е приятел на всички нас и за напред очакваме да присъства на нашия състезание. Благодаря му, защото не знам колко хора са допирали до него, но аз мисля, че до сега, трета година, все той не е доктор на състезанието. Линейка през линейка, познавате го, помага човека колкото може. Награда за дебютен екипаж. Искам само да ви кажа, че този екипаж... Секунда. Другия път ще бъда отделка вие клас. Навигатор, съпруга, която си търпи мъжа. Има и желание. Иска да награди първите в двата дена. Значи, да, в двата дена, в двата класа. А1 и А2, първенците, с по 20 литра гориво. Браво! Втория ден, отново с по 20 литра гориво. Горивото е дома в гаража. Какво му коства това нещо и какво му струва, аз долу-горе се пека на неговия огън, само че в друга насока. И от сега заявявам за до година наградния фонд на Чавдаря. Изключи с телефон. Значи до година с моите хора сме се разбрали да има за всеки клас за двата дни награда по едно агне и накрая най-голямото агне да се събере от двата класа, от двата дни за състезател номер 1. Не знам как ще прави точковата система. А ние с бакалчето решихме агнето да го дарим на Оргатима, да се направите едно курбанче и най-вече за съдичко. За съдите. Няма. Наско ще хвърляте. Искам да благодаря на един за мен много специален човек. Значи колкото и тривиално да звучи,
Аз искам да благодаря съпругата, че ме търпи.